Благодарим на целия екип на A&D Home за това, че сбъднаха нашата мечта да имаме дом на Несебър. Благодарим, наистина ви пожелаваме да продължавате да радвате хората и да сбъдвате техните мечти. Това е един прекрасен екип, който бяха с нас от самото начало до самия край, до ключа и влизането в нашия дом. Благодарим.